Здравейте, прекрасни хора! За много интересни неща си говорим всеки път, много-много вълнуващи неща си говорим и откриваме различни гледни точки към така теми, за които всеки един от нас така или иначе има мнение. Учим се как да се грижим за дома си, учим се как да се грижим за телата си, учим се как така да... какви вибрации да излъчваме и какви неща съответно привличаме обратно в живота си. Днешната тема обаче е нещо, което като че ли повечето от нас приемаме за даденост. Когато имаме нещо, ние като че ли не винаги го забелязваме. Когато имаме нещо скъпоценно, много често го приемаме просто като някаква даденост, която е част от живота ни. Грижим се за дома си, обаче рядко се замисляме, че нашия дом не е само мястото, в което живеем, не е само града, който обитаваме, не е само държавата, в която се намираме или дори континента, на който сме. Нашия дом е цялата планета Земя. И да, света се променя. Технологиите напредват толкова много. Толкова по-различен става живота ни в сравнение от живота, който сме имали преди 10, 20, 30, 40 години, но дали живеем все повече в хармония с този наш дом? Дали достатъчно много се грижим за него? В момента така тече непрекъснато идеята, че трябва да спасяваме планетата. Планетата е огромно живо същество. Да, то е живо същество, което е много различно от нас. Ние винаги си представяме, че за да може нещо да е живо, то трябва да наподобява на нас човеците. Обаче аз веднага ти показвам нещо, което също е живо. Ето, едно прекрасно цвете. То също е живо същество. Да, то не е устроено точно като нас. Няма очи, ръце и уши. Обаче всъщност... това живо същество, което ти показах току-що, то също има свой живот. Имаше едно много-много интересно изследване, което е правено в началото на миналия век и се нарича тайният живот на растенията. И ако човек се запознае малко по-отблизо с живота на растенията, ще осъзнае, че те също имат своите движения, които правят, също имат вибрации, които излъчват от себе си. Едно растение е живо същество в различен формат, същото нещо е планетата. Тя е живо същество, което излъчва вибрации, което има аура, което има честоти на излъчване, така както всяко едно човешко същество. Планетата също общува по определен начин. Планетата е нашия дом, който ни води през времето и пространството и благодарение на който ние всъщност можем да правим всички онези неща, които правим. Планетата няма нужда от спасяване. Тя е преживяла милиарди години. Тя се е справила с няколко човешки раси. Но планетата има нужда от подкрепа. Не е ли малко арогантно да си мислим, че ние, малките същества, можем да спасим тази планета? Всъщност не е, защото от всеки един от нас зависи какво ще се случва с нашия дом? Дали ние живеем в хармония с нашия голям общ дом, този наш общ дом, който ни носи през времето и пространството, или точно обратното? Не се замисляме в ежедневието за това какво правим с всяко свое действие. Да, всеки един от нас си казва малко егоистично, нищо не зависи от мен, какво мога аз да направя за планетата, ама то трябва в глобален мащаб да се направят някакви неща, трябва правителството да забрани някакви определени неща, примерно употребата на пластмасови торбички и аз тогава ще се впусна, за да изпълня тези директиви. Не, промяната и подкрепата за планетата, тя започва от всеки един от нас. Може да ти изглежда мъничко всичко това, което можеш да направиш, но всъщност ако всяко едно същество, ако всеки човек започне да се замисля върху тези процеси, ако всички ние направим малки стъпчици, с които да живеем малко повече в хармония с нашата прекрасна планета, то тогава всъщност промяната ще бъде истински огромна и глобална.
Ето там е проблема, че всеки си казва, ама то нищо не зависи от мен, какво пък аз толкова мога да направя с моите малки възможности. Не се изискват някакви големи възможности, но само си помисли. Помисли си как изглежда Слънчевата система и всички прекрасни планети, които са на Слънчевата система, които са част от нея. Има много и такива, които още не сме познали. Но нашата планета Земя, тя е абсолютно различна, погледната отстрани, от всички останали планети в Слънчевата система и въобще планети, които познаваме. Все още това е една планета, единствената, на която знаем, че съществува вода. Тя изглежда толкова красива, погледната отстрани, като един син скъпоценен камък, който се движи през времето и пространството. Нашата планета е скъпоценна и ние нямаме никаква друга алтернатива. И е супер странно желанието на човека да ходи и да колонизира други планети, при положение, че ние все още не сме намерили начина, по който да живеем в хармония със своята собствена планета. Всеки един от нас има малък принос във всичко това, което се случва с нашата планета. И всеки един от нас би следвал да си даде сметка колко е важно мисълта, решението и малките действия, които всеки един от нас предприема. Като че ли се сещаме за проблемите с планетата тогава, когато си кажем, о, какво е това време? Това време е ненормално за сезона. Когато всъщност осъзнаем, че климатичните промени са вече толкова силно настъпили, че те наистина започват да се отразяват и да променят бита. Но нужно ли само в такива моменти да се сещаме за това? Всъщност, толкова много зависи от всеки един от нас. Имаше една много хубава притча за един човек, който си вървял по плажа и там видял една медузка малка, изхвърлена от морето на брега. И той хванал медузката и я върнал обратно в морето, помогнал й. След това хванал още една медузка и нея също е прибрал в морето. Срещнал го друг човек и му казал, какво си мислиш? Не е възможно да спасиш всички, те са толкова много. И човека отговорил, да, аз може би няма да мога да спася всички, но ще спася тази и тази. Да, прекрасни хора, от всеки един от нас зависи много повече, отколкото можем да си представим. Малките стъпчици, които можем да правим всеки ден, като например осъзнаването за тоновете пластмаса, които всеки един от нас изхвърля. Ако погледнеш боклука си, ще видиш, че основното, което се съдържа в него, е пластмаса под някаква форма. Под формата на някакви торбички, бутилки, опаковки и всякакви подобни пластмасови неща, които всъщност те пребивават в природата хиляди години преди да могат да бъдат разградени, ако изобщо могат да бъдат разградени. Пластмасовите бутилки, които толкова много употребяваме непрекъснато и във всяка една секунда, и то малките пластмасови бутилки, ние виждаме една бутилка и след това още една, но никога не сме си давали сметка всички хора в нашия град, например, или в нашата държава, бутилките, които те използват ежедневно, какво огромно количество се използва. Преди време на едно от летищата, на които пътувах, знаеш, че там малко преди да се качиш в самолета, преди да минеш проверките, трябва да изхвърлиш всякакви течности и обикновено това е мястото, където си хората си изхвърлят бутилките с вода. Това е окей, това всеки го е виждал, обаче преди от полетите, през които преминавах, видях как хората, които почистваха летището, събираха от контейнерите всички онези бутилки от минерална вода, които бяха изхвърлени от пътниците непосредствено преди проверката. И трябва да ти кажа, че това, което видях, беше потресаващо, наистина потресаващо. Огромно количество пластмаса, която просто ще отиде с някой камион за боклук на някое сметище или в някой океан и която ще престои на планетата стотици години и дори хиляди години.
Да, ние не можем рязко да ограничим употребата на пластмаса и аз не съм привърженик на крайностите. Но хората, които ме познават, знаят, че аз непрекъснато се разхождам с една бутилка зелена за многократна употреба. И когато имам възможност, винаги я използвам. Разбира се, има моменти, в които ти се налага да си вземеш вода, за да утолиш жаждата си, но тук не говорим за тези екстремни моменти, а за ежедневието. Чашите за еднократна употреба. Аз много обичам използването на чаши, които са за многократна употреба, бутилки за многократна употреба, торбички, в които да си имаме в чантата и да можем, когато продавача ни предложи торбичка, ние да му откажем. Всички тези неща зависят от нас. И ако малко по малко всеки един от нас започне да се замисля, например, върху това, че докато си миеш зъбите сутрин, можеш да спреш водата във времето, в което се занимаваш с миенето на зъбите, за да не изтичат няколко литра вода просто ей така в канала. Това са мънички неща, нали? Но всъщност на никой не му представляват проблем да ги направи. И когато много хора направят мънички неща, когато много хора спасят по една медуза от брега, тогава ще се случи голямата промяна. Когато всеки вземе нещата в свои ръце и си даде сметка, че да, всичко зависи и от мен. Всичко зависи и от мен и от примера, който давам. Защото тази планета е и моя дом. И аз искам тази планета да бъде истински дом и на моите деца. Месото, най-голямото производство на метан, не е от транспортните, от транспортните услуги и от транспортните емисии. Тя е от производството на месо. Огромни количества гори се изсичат, за да може да бъде гледан добитък. Това е една огромна тема, с която аз занимавам от много-много години. Емисиите на метан, които се излъчват от животните, водата, която е нужна, за растенията, с които животните се хранят. Аз съм вегетарианка от много-много дълги години. И никога не съм била крайна, за да кажа на хората, трябва да станете вегетарианци или вегани. Защото това е право на решение на всеки човек и това е път на решение на всеки човек. Аз съм взела решение за самата мен, аз съм направила избор за самата мен. Но намаляването на консумацията на месо, намаляването, ако не го чувствате в момента, ако това не е вашата философия, окей, всеки човек има право да взима своето решение, но намалете количеството на месо. Нашите баби са едяли месо 2-3 пъти в седмицата. Сега повечето хора консумират сутрин, обед и вечер. Намаляването изключително много ще промени. Казват, че с 50% биха се променили тези вредни емисии, които излъчваме с намаляването на консумацията на месо. Много са малките неща, които можем да направим. Като например това да си изгасваш лампата, когато не си в съответната стая. Знам, че изглежда супер странно и си казваш, да, това са няколко съвсем малко като количество изразходвана енергия. Обаче си помисли колко ние сме много, ние сме милиарди. Ако всеки един човек се замисли за малките неща, като това да изключиш компютъра си през нощта, да не го оставаш включен, нищо, че той изразходва не някакво огромно количество електроенергия. Всички от тези малки неща, които всеки един човек от нас може да направи, струват много. Всяко малко усилие, всяко малко действие, което може да направиш, струва много и означава много. Защото да, ако погледнеш сам по себе си един човек, той не може да промени глобално цялата картинка. Разбира се, че е така. Но всеки един човек е пример за хората, с които общува. Всеки един човек, дори само факта, че се е замислил по тези въпроси, той вече е направил първата стъпка и една огромна крачка. Всеки човек, разказвайки за тези неща, разбира се, без да бъдем арогантни, без да бъдем насилствени към другите, аз не харесвам идеята, че трябва всичко да се прави насилствено, по задължение и едва ли не някой трябва да сочи с пръст и да обяснява какво не бива да се прави.
Това е въпрос на лично отношение, това е въпрос на вътрешно осъзнаване и въпрос на еволюция. Аз вярвам, че все повече хора ще започнат да се замислят върху малките неща, които може да направи всеки един от нас. Аз вярвам, че колкото повече хора започваме да се замисляме за нашия основен дом, нашата прекрасна планета, която е нашия дом, която е нашето обиталище и без която ние не можем. Нашата прекрасна планета, която е едно истинско живо същество. От друг вид, да, тя също има бели дробове и диша под някаква форма. Нейните гори са белите дробове, нейните реки и океани са артериите, по които тече жизнената енергия на планетата. Да, тя е различна от нас, но тя е живо същество. И ние няма как да я спасим или унищожим, макар че второто, като че ли сме малко на път, но можем да й помогнем, може да й подадем приятелска ръка. Може всеки един от нас да се замисли поне мъничко и за планетата, и за нашето прекрасно обиталище. Така че много вярвам поне мъничко да съм те насочила, да съм ти дала храна за размисъл, да съм ти дала поводи и кукички, за които да се захванеш и без, разбира се, да се изпада в някакви крайности. Има всякакви ситуации в живота на човек, но ако всеки един от нас направи малки стъпчици, просто мислейки какво правя с това мое действие, как би могло да се промени всичко около мен с това мое действие, то тогава, ако всеки един от нас направи по нещо мъничко, тогава онова, което ще се случи, ще бъде истински огромно. Не е въпроса да омацаме цялата планета, да стигнем до абсолютната крайност, да е невъзможно да се живее на нея и тогава да започнем да се опитваме да връщаме наобратно и тогава да се опитваме да я спасяваме. Важно е сега, когато сме тук, когато тя е нашия дом, да бъдем в хармония, да се хармонизираме, да се синхронизираме все повече с нея, защото всяка малка стъпка, която правиш, има огромен смисъл. Абсолютно съм уверена в това. Ами да, предстоят едни прекрасни дни. Нека да усмихнем сърцата си, нека да усмихнем съществата си, да почувстваме как предаваме нашата усмивка на всеки следващ човек, който ще срещнем през деня си, да помислим какво можем мъничко да направим още днес и просто да го направим. Не просто да си говорим за тези неща, а да започнем да правим някакви мънички неща, които те ще донесат удовлетворение и на теб, ще донесат удовлетворение от мисълта за нашето бъдеще като човешки род, като човечество, но и ще донесат удовлетворение в деня ти. Ще видиш как всяко малко нещо, което ще направиш, ще донесе удовлетворение вътрешно, една вътрешна усмивка, едно много приятно усещане, че си направил нещо мъничко, но нещо добро, което всъщност може да се случи като нещо много-много голямо. Защото примера, който даваме, всеки един човек, с който общуваме, споделянето на такива теми, разбира се, без да бъдем назидателни, без да бъдем крайни, това не е окей, но личният пример винаги е това, което безкрайно много помага и на всички останали хора. Нека да е вълшебен, усмихнат, меден и много-много цветен и дъгичен деня ти, защото планетата, на която живеем, е изключително прекрасна, цветна и дъгична. Вълшебен ден ти пожелавам, до скоро!